Здравейте! Испанският премиер Мариано Рахой пристигна ден по-рано в София, като компенсация за отказа му да присъства на общата среща между държавите членки на Евросъюза и страните от Западните Балкани. Рахой се срещна с българския премиер. Отпаднаха опасенията, че Испания ще наложи вето върху черновата на съвместната декларация, която ще бъде публикувана по време на срещата на върха Европейски съюз Западни Балкани. Причината, която Мадрид изтъкна и днес Рахой потвърди, е, че не иска името и подписа на премиера да бъдат в същия документ на същото ниво с тези на косовския лидер Хашим Тачи. Пречката беше отстранена, като българската страна реши, че на декларацията ще се подпишат само страните членки на Евросъюза, без държавите от Западните Балкани. Испания никога не е признавала и не смята да признава независимостта на Косово, заяви говорителят на правителството в Мадрид. Испанската страна е сред петте държави членки на Съюза, които не признават Косово за независима държава. Останалите са Гърция, Кипър, Румъния и Словакия. За страната темата е особено чувствителна след референдума за независимост на Каталуния. Пред Борисов Рахой е подкрепил страната ни за запазването на кохезионната политика. По отношение на проблемите с наредбата на френския президент Емануел Макрон за командированите работници, Рахой обяви, че ще настоява за справедливост. Ето част от изказванията, които видяхте на живо в ефира на канал 3 преди броени минути. За мен това е един въпрос, който ме безпокои. За мен той е важен въпрос и аз говорих по този въпрос с българския министър-председател не само сега, но и в бъдеще. И моята позиция, тази, която се защитава от българския премиер, мисля, че това е в линия на това, от което се нуждаят нашите превозвачи и това, което се диктува от разума. Всяко трябва да се вземат разумни решения. От опит знам, че единственото възможно решение диалога да продължи. И с вчерашната среща, която ще приемем с всичките си хора, експерти, и с Каспера, и с президента Макрон, и с премиера Мариано Рахой сега, многократни разговори са проведени. Големите държави с големите производачи, с най-големите фирми в света. Там, нали знаете, най-голямата фирма превозвачка е в Франция, френска. Просто искат да направят така, че да се намали конкуренцията, която има в наше лице. Най-лесният начин това да стане е като се поставят няколко на пръв поглед изглеждащи в полза и в името на шофьорите. Повече почивка, по-луксозни, удобни места и така нататък. Само че когато целият пакет се сложи на масата и когато на части са се разглеждали, по някои от тях са намирани съгласие, защото звучат много логично. Има някой против, че шофьора, след като кара 1000 км или колкото там е по закон, трябва да спре на охраняем паркинг, да има топла храна, напитки, баня, къде да си почине и да продължи повече нататък. Кой здраво мислящ човек от тук ще каже, не, това не е така. Само че детайлите след това променят цялата конфигурация. Той на хотел ли трябва да отиде? Ако отиде на хотел, кой ще му пази тира през това време? Застрахователя не поема за 1 милион евро товар за страховката, ако някой го бере. С какво ще отиде до хотела и ще се върне? Колко ще му струва таксито? Колко ще му струва стаята? Колко тогава всичко това? Защо превозвачите са купили най-скъпите камиони, които имат отзад спални с всичките удобства, условия, именно за да може и шофьора да си пази товара? И всичките тези детайли при няколко дни и с канцлера разговарях на Германия, и с президента Макрон, и утре сме ги подготвили с комисарката вчера като компромисни текстове. Ще им ги дам да ги гледаме. Депутатът от ВМРО Александър Сабанов е в студиото. Добре дошли, господин Сабанов. Добре, заварили. Набързо, БСП вече ви подхванаха за това, че не сте реагирали на време относно наредбата за командированите работници, в частност за превозвачите. И така, искат да поемете някаква отговорност. Защо се забавихте толкова дълго, за да реагирате и чак сега по време на срещата се задействате толкова категорично? Първо, нашия евродепутат Ангел Джамбаски изрази своя позиция в Европейския парламент по
този казус, а това, че правителството трябва да реагира, съм съгласен по-навреме. В крайна сметка проблема винаги идва, когато шума дойде отдолу, т.е. от фирмите превозвачи. Фирмите превозвачи показаха и почнаха да алармират, че и ще има голям проблем с тази европейска директива, която се приема. И съответно и българското правителство, и ние като народни представители почнахме да реагираме. Нормално е, разбира се, нашите превозвачи да си ги защитаваме ние, както прави господин Макрон с техните си превозвачи. В крайна сметка, цялото това нещо, което се прави, се цели едно единствено нещо. Да се вземат българските шофьори да работят в френски, белгийски и немски фирми. Тъй като сами разбирате, че когато имат курс в Франция, Германия, примерно, шофьора, и трябва на 21-я ден, защото това е едно от директивите, че на 21-я ден трябва да се прибере по место нахождение на фирмата. Аз съм от Силистра, имам доста приятели, които се занимават с такъв бизнес. Нали разбирате, че от Берлин да дойде до Силистра, той има примерно 20 камиона, трябва да прати бус или трябва да прати да ги качи на самолета и да ги прибере по някакъв начин тия хора в Силистра. Нали се сещате, че това са огромни разходи, които... Факт е. Фалират голяма част от българските превозвачи. Фалират превозвачите, те им вземат шофьорите. Като шофьорите ще бъдат предназначени в чужди фирми. Това е единствената цел на тази наредба. Това е чиста лобистка наредба. Но ето какво се казва от другата страна. Френските и германските фирми вече ще предлагат по-добри условия. Ще бъдат по-добре платени нашите шофьори и така. Да, това означава, че трябва да съсипеме ние като български народни представители, трябва да помагаме да съсипват българския бизнес. Ние сме против това, ние сме на конкурентни цени в Европа с нашите тирове. Нашите шофьори работят много добре и именно поради тази причина ги искат и западните фирми. Нали се сещате сами по себе си, че когато това нещо се случи и няма конкуренция, няма да е толкова розово всичко, което предлагат в момента примерно френските и немските и белгийските превозвачи, които са собственици на фирми. Абсолютно сигурни сме, даже не се изменяваме. В един момент ще стане, че ще се обърнат нещата и ще почнат да ги манипулират, да казват, тая ти като не искаш да работиш примерно 24 часа, ходи си в България. Точно така. А ние в това време ще загубим този бизнес, който носи немалък част от българския вътрешен продукт. Така че така е доста сериозна част от не са само това проблемите. Това с командировъчните, които казахте в началото, едно от най-малките проблеми. Дали ще се начисляват командировъчните? Добре, тогава как да попитаме следния въпрос. За българските има как да се провери. Ние сме в Европейския съюз. Ще се назначи проверка, ще се провери българската фирма, дали е начислила, примерно, френски командировъчни. А турската фирма, кой ще я провери? И не даваме ли по този начин предимство на фирми, които са извън Европейския съюз? Да не говорим, че това, което е за паркингите... Чакайте се да се регулира по такъв начин на Европейския съюз законодателството, че това да засегне и тези, които влизат на негова територия. Няма да механизъм, подобен по който в момента, както е предложено това нещо, да се случи точно това. Да не говорим, че както и премиера Борисов, сега гледахме запис, отива тира на паркинга платения. Вземат го и го носят на хотел. В това време не остава нито товар, нито гориво. Ние имаме пресен случай от преди няколко дена. Един мой познат, който се занимава с такава дейност, от Силистра се човека, да упоили са му шофьора, той спал вътре в камиона, да, и са му източили 300 литра гориво. При положение, че спи вътре в кабината. А ако спи на хотел, може и товара да изчезне. Може и камиона да го няма. И това е на охраняем паркинг. А нека да си зададем другия въпрос. Колко охраняеми паркинги има с хотели? Това е другия проблем. И още един въпрос. Като няма да имат право да спят в кабините, да забранят производство на такива камиони с кабини, в които могат да се спи. Да видим как ще тръгнат, примерно, срещу Скания или срещу някоя голяма западноевропейска компания, която произвежда тирове. Тръгват винаги срещу нас, защото ние сме, нали, по-накрая не сме от богатите европейски страни, но ние няма как да си мълчим. Както се видя, днес преди малко свърши срещата, не само българските тираджи. Очевидно и испанските изпитват същите трудности. И Унгария, Чехия, мисля, международно участие. И на 17-ти, наистина, когато дойдат лидерите тук, ще видят, че тези хора са обединени. Защото обединението прави силата, както и нашето мото за председателството. Ох, кой ще ни чуе разберат въпроса? Кой ще ни чуе и кой ще иска да се съобразява? Вижте, това е първата стъпка, според мен, това, че ще правим протест
в България не означава, че тези камиони, те возят в цяла Европа. Може да се направи навсякъде, по всяко едно време, с разрешение, както е при нас. Така че да очакват скоро и в техните държави такива протести. От нашите реджии дори. Но сега веднага трябва да ви задам въпроса да не ги организирате вие тия протести. Да ги организира правителството, като казвате така и така ги заплащате. Вижте сега, когато един бранш е застрашен от изчезване, най-нормалното нещо е да се организира и да се дигне, защото не е ножа оправ до кокъл. Ай, повече, очевидно, повече, да, загубите, е, които ще се генерират, ще не, са то няма да са загуби, то ще е фалит. Тотално унищожение на един бранш в българската икономика. Да видим как ще успеете обаче да убедите френския президент, а и не само него, предвид и неговата амбиция да има кръг на богатите, така да се каже, на еврозоната, отделен бюджет, ние да изпаднем останалите държави, които да бяха го казали не обичаме да се така бързо да се справяме с предизвикателствата. Да бяха го казали в началото, това е което им отговарят. Разбира се, не може. Когато влизахме в Европейския съюз, много добре знаете, че покривахме определени критерии. Лишихме се от много неща. Нали? В крайна сметка постигнахме това да сме в европейско семейство, да защитаваме европейските ценности и в крайна сметка такива лобистки закони и деления на богати и бедни, не може и да не сме в Европейския съюз и да се стоим пак бедни. Нали? Така да наброят за бедните. Така че не е редно такива изявления, не знам дали премиера на Франция, президента, да, съжалявам. Не точно, импровизиран превод, или по-точно по памет, но горе-долу да лайт мотива беше същина. Не се опитам да ви вкарам в нещо, само преразказвам. Какво се случва, скачам на друга тема, тъй като няма много време до края на разговора. Забързахте се с рестарта на проекта за АЕЦ Белене. Оказа се, че има китайски инвеститор. Какво ще се случи, ако Министерския съвет вкара в парламента отпадането на мораториума? Ще го гласувате ли единодушно според вас? Нямам идея дали ще бъде единодушно гласувам. Ние като депутати от ВМРО ще го гласуваме всички за. Ние винаги сме били на такава позиция и винаги сме подкрепили да има АЕЦ Белене. Много проста и елементарна сметка е, понеже напоследък доста така интервюта изгледах и за противници, и за поддръжници. Дали ще струва 10 милиарда? Или 20 милиарда евро проекта, когато има инвеститор външен, който е готов да ги плати, нас това не бива да ни притеснява. Въпросът е то какво ще струва след това, защото ние пак ще си плащаме тези инвестиции. Сега, както каза и господин Делян Добрев, много ясно и категорично обясни. Никакви държавни гаранции. Нито за изкупуване, нито за преференциални цени. Ние също сме на това мнение. Това мнение е консултирано с партньорите от ГЕРБ. Няма как да се вкарваме пак отново в случая с американските централи, мариците. Да защитаваме някой да получава едни пари в повече за нещо, което не струва сега, толкова. Сега, въпреки че се появи китайски инвеститор, отново основните обвинения от дясната част на политическия спектър, партиите, които не влязаха в парламента, е за това, че този път руски интереси се удовлетворяват. Ако искате да погледнем коментар на представител от Росатом, той на изказа мнението си за искането ни да премахне мораториума за строежа на АЕЦ Белене пред Апостол в Сочи. Да го видим. Българското правителство отново реши да строи АЕЦ Белене. Струва ми се, че това е най-важната и най-позитивната новина. Неизменната позиция на Росатом се изразява в това, което много пъти сме потвърждавали и пред министър Петкова, и пред българското правителство, а именно, че ние винаги ще бъдем готови да помогнем за реализацията на този проект. Смятаме, че между нас в момента няма никакви конфликтни точки и отношенията ни се развиват прекрасно. Наши отношения развиват се прекрасно. Удовлетворени се от Росатом от решението на българското правителство, а критиките към вас са, че удовлетворявате така пък претенциите на руската държава. Не, ние удовлетворяваме претенциите на българската държава да има икономика. Няма икономика без енергетика. Ако искаме да развиваме България като икономика, трябва да имаме ток. Не е така? Добре, трябва изчисленията обаче да бъдат много ясни, така че да знаем. Изчисленията, след като китайските инвеститори многократно им е казано, че няма да има държавни гаранции за изкупуване и за преференциална цена на тока и те са съгласни, значи техните изчисления са наред. В смисъл такъв, няма фирма или компания в света, която да иска да дойде някъде, особено в чужда държава и да губи пари. И така, всички сме съгласни с това. Добре. Дали ще ни купят оборудването?
или ще го апортираме, също за нас е въпрос на разговори. И, да, и все въпроси, все които ще задаваме в следващите. Надяваме се все пак този проект да се случи. Благодаря ви, Александър Сабанов, на гости в студиото. Сменяме веднага тема.